Родовите им корени идват от Тракия, включително Беломорската и Одринската й част. В България регионът им обхваща Бургас, Кърджали, Пазарджик, Пловдив, Сливен, Смолян, Стара Загора, Хасково и Ямбол. Голям брой хора с тракийски произход се срещат и в други краища на страната, най-вече в Добруджа, заселена с голям брой преселници от времето на руско-турските войни от 1829, Кримската война и освободителната в 1878. По време на турското робство, на мястото на изселилите се българи, в чудните плодородни тракийски земи пристигат турци от Мала Азия. Положението на българите в източна и западна Тракия става още по-тежко след Берлинския договор. Грабителствата на бейовете и на турското чиновничество, непоносимите данъци, ангариите, разбойничествата, насилственото отнемане на земите на българите от постоянно прииждащите турски преселници, единичните арести, убийствата, опожаряванията, а също и насилствените погърчвания от страна на другата ни съседка довеждат до порой от бежански вълни. Така малко след освобождението на 12 май 1896 г. в населената предимно с турци Варна се създава първото тракийско дружество. Не случайно пламъкът на това движение се разгаря първо в морския град. Варна и Бургас са приютили едни от най-известните тракийски родове – Узуновия, Калканджиевия, Дяковия, Пишмановия, Карагеоргиевия, Терзиевия, Чорбаджи Вълковия, Поповския, Драгулевския, Борилковия, Керанковия, а сред тях е и големия българин, родопчанинът капитан Петко Войвода. Всички те заживяват край морето с мисълта, че е за кратко, че ще се върнат скоро в земите си, че отново ще разорят плодородните си ниви, но малкото става много. Мечтите не се превръщат в реалност. Известни като трудолюбиви стопани, тракийците бързо превръщат запустели земи в чудни градини. Така разцъфтяват живописни села около Варна. Но друга част от преселниците, революционно и борбено настроените, остават в града. Те вярват, че все някога ще полетят свободно на юг към своите опустошени гнезда. За историята на Варненското тракийско дружество може да се говори с часове, с дни. Разказва и неговата жива памет Христина Стоева, историк, писател, краевед и журналист. Разказва и увлекателно, с младежки дух, така както само един тракиец може да превземе душата ти. Христина е издала над 25 книги и стотици статии. Автор е на ценни исторически издания като Корени от Тракия, В души изгрявани завета и още много други. Казват в живота, че първата любов е най-силна. Първата любов, която беше именно към Тракия и за мене. Затова, защото майка ми и баща ми са преселници от Тракия, от село Иврохор, Чаталжанско. И в 1913 година те са изживяли одисеята на всички българи. И винаги у нас присъстваше темата Тракия. И в тракийското дружество аз съм започнала да ходя още като малко дете. Беше ми много интересен живота тук. Тогава чувах и до името на Драгулеви, на капитан Петко Войвода, на Поля Терзистоева. Лично се познавах Лена Поля и зато и съм я нарекла незабравимата и неповторимата. И Никола Бозажиев, всички, които са влезли в историята и за които по-нататък проявих интерес да пиша, са всъщност спомени от детството ми. По-нататъка се породи втора любов, когато заминах за Чехия, пратиха ми да следвам и отклони се моя интерес от Тракия за известно време. Но когато през 1990 година дойдоха да ме поканят на събрание по случай възобновяването на тракийското дружество, отново пламна тази първа любов и ето вече 19 години тя не ме е напуснала. Непрекъснато живея и мисля
за тракийците, не толкова за Тракия, защото аз в Тракия не съм била, но имам спомени от родителите си и от хората, с които направих интервюта. Повече от 18 души имаме заснети на интервю с изживели Тракийската Одисея. И много съм щастлива, че тези хора отнасяха, предаваха, т.е. на следващото поколение тази своя любов към Тракия. И тя още живее. Ние още гледаме на Тракия като на българска земя и още желаем да имаме достъп до нея. Дано Европейския съюз да ни даде тази възможност. И така във Варна се появява първото тракийско дружество Странджа. Ето как се случва това. Сближаването на капитан Петко войвода с преселници от Одринско и най-вече с братята Петър и Никола Драгулеви ражда идеята за създаването му. Първите сбирки, на които се обсъждат позиви в името на свободна Тракия, се провеждат в адвокатската кантора на Петър Драгулев на улица Сава Доброплодни, номер 4. Организираният кръжок негласно е наречен Странджа. Негов ръководител става адвокат Петър Драгулев. Той посещава бургаския хан на Хъшовете, в който също се събират емигранти, след това преминава нелегално и в Малко Търново. По пътя се събира много съмишленици. С подготовката на Родопския край пък се заема прочутия капитан Петко Киряков. Открива таен кръжок в Чепеларе и в Широка лъка, където разяснява необходимостта от създаване на тракийско дружество. Идеята за това нараства и с провеждането на първия македонски конгрес, който се състои в София през 1895 година. Издаденият от Никола Драгулев вестник «Народна защита» съобщава веднага новината. Скоро преселниците във Варненско разбират, че първи трябва да запалят искрата на тракийското обединение. Освен капитан Петко и братя Драгулеви, в организацията влизат Манол Ковачев, Градю Петров, Петър и Григор Стамови, Григор Ланджев, Димо Стоянов, Тодор Шишманов, Михаил Ковачевски, Петър Зидаров, Никола Тодоров, Никола Бакларев, Димитър Ковачев и още много. Така на 12 май 1896 година в училище Свети Методий 100 души се събират и избират за свой председател доктор Младен Желязков, племенник на екзарх Антим I. По това време той е във Варна със съпругата си Анастасия, доктор Желязкова, сестра на пламенния революционер Атанас Узунов. Организацията единодушно е наречена Одринско преселенско дружество Странджа. Странджа всъщност е кодовото име на Малко Търново, а болшинството от учредителите са точно от този край. Много скоро докторът се отказва от оказаната му чест и председател става адвокат Петър Драгулев. Негови заместници пък са капитан Петко войвода и Манол Ковачев. Членовете на дружеството наброяват над 300 души. От лятото на 1896 година новия комитет започва да изгражда нелегална мрежа. Целта е да се проникне в Тракия, да се набави оръжие и да се помогне на затворници и заточеници. Организират се и чети. Една от тях е с войвода Михаил Даев от Бълчик и се състои от 40 души. Тя е сформирана във Варна и потегля към Тракия, където с нетърпение очаква революционера Михаил Герджиков. Междувременно в Бунар Хисарско, Лозенградско, в Малко Търново, навсякъде се чете вестник Странджа. Тракийската идея расте с всеки изминат ден и събира все повече привърженици. Михаил Герджиков подготвя редица атентати. Междувременно в страната изникват нови дружества, клонове на Варненското. Първото дъщерно е основано в Бургас на 15 декември 1896 година. Създаването му става с помощта на капитан Петко войвода и Никола Драгулев, изпратени там като представители на Варненското дружество. По спомените на Левтер Мечев, учредяването става на 15 декември, когато бургаската емиграция излиза с въззвание към преселниците от Одринския вилает, съгласна с целите на Варненската тракийска организация.
Следващото дружество изниква в Пловдив. Негов ръководител е Илия Кундев. След него се появяват още дъщерни дружества в Варненско, в Айтос, Ямбол, Анхияло, Провадия, Карнобат, Хасково, Хибипчево, Хвойна и редица селища в Кърджалийско, Дедегачко и в Чирпан. Клоновете на дружество Странджа се ръководят от устава на Варненската организация. За да се синхронизира по-добре дейността на цялата мрежа, на 19 февруари 1897 г. в Бургас се провежда конгрес. Изборът не е случайен. Градът е средище на много бежанци, а чрез линията Бургас и Ямбол се осигурява редовна връзка с селищата във вътрешността на страната. Обхващат се и пристанищните градове по море. Не е и без значение фактът, че Бургас е в най-голяма близост до Одринска Тракия. Тридневният конгрес, в който присъстват 36 делегати от страната, е открит в пълна тайна. Негов председател отново е Петър Драгулев. И ето, че за кратко време се разнася вестта за съществуването на дружество Странджа. Неговата дейност стряска някои от членовете на Върховния комитет на Македонската организация, които изпращат писмо, в което пише: най-целесъобразно е да се избегне това дружество, а да се работи съвместно с македонските. В спомените си организаторът на македонските дружества Георче Петрович пише: когато бях в Цариград, бяха ми описали дружество Странджа, опасността на Одринско от претенциите му и ми изтъкнаха нуждата тия въпроси, защото да не се месят. Петрович продължава: претенциите на Странджа бяха същите, каквито на Върховния комитет за Македония. Капитан Петко като стар войвода беше ходил в западната половина на Одринския вилет, а чрез Бургас и Айтос и Ямбол се опитвали да влияят в източната половина. Свидетелство за активността на дружество Странджа са изпомените на Лазар Димитров от Малко Търново. В този край, много отдалечен от Одрин, се работеше повече отвън, от Варна и Бургас, начело с адвокат Драгулев. Дейността на дружество Странджа получава обществено признание в страната и чужбина, но се засилва и конкуренцията между двете организации, които всъщност имат една и съща цел – освобождението на Тракия и Македония. През есента на 1897 г. в Бургас пристига пратеникът на окръжния македоно-одрински комитет, лозенградския адвокат Стоян Лазов, който споделя разбиранията си за оказване на помощ, но не и за ръководството на борбата. За обединение настоява и Георги Кондолов. Той излага съображенията си в писмо до дружество Странджа, което пък му отговаря следното: господин Кондолов, ако не сме в състояние да направим нещо, по-добре да не разваляме готовото. Дружество Странджа ще бъде повече полезно за общото дело на Македония и Одринско, отколкото ако станат разцепление и раздори. Така във Варна Петър Драгулев успява да отхвърли предложението, но междувременно в Бургас се случва друго. Гоце Делчев гостува в бургаския хан на Хъшовете повече от 10 дни и успява да убеди емигрантите в обединението на двете организации. Капитан Петко и Петър Драгулев отново са категорични. Странджа трябва да съществува, но болшинството от бежанците вече са разпръснати из Одринско да организират народа. Така спорът се решава в полза на македоно-одринските дружества. На 19 декември 1899 г., 3 месеца преди смъртта на капитан Петко войвода, е приет устава на Македоно-одринското дружество във Варна, който е утвърден от Върховния македонски комитет. Междувременно, кризата в дружество Странджа все повече се задълбочава. На 21 ноември същата година компактна група от членовете му се отцепва и образува ново под името Македонско-одринско дружество Родопи. Начело на отцепниците е капитан Петко войвода. Все пак под общия натиск
То просъществува само 2 месеца, след което също се влива в редиците на Македоно-Одринското дружество. Междувременно, големия българин, капитан Петко войвода, напуска този свят, без да успее да осъществи голямата си мечта. Интересът ми към него възникна след филма, който разкрие една обаятелна, легендарна личност, и тогава поисках да предадем този спомен и да напишем повече факти и повече данни да съберем за неговата личност. И искрено ви казвам, колкото повече се рови из литературата и колкото повече документи откриваме, толкова по-светла става неговата личност. Обаче никога не бих желала тя да остане, да припокрива личностите на Димитър Маджаров, да речем, на Руси Славов, на другите войводи, които също, Георги Кондолов, които също са заслужили. Първото създадено в страната тракийско дружество Странджа не сменило от цвета на знамето си. Днес то продължава активно своята дейност. Не е случайен и избора му на патрон. Дружеството носи името на най-непримиримия радетел на тракийската свобода, на капитан Петко войвода.